Здравейте! Днес съм решила да ви запозная с функцията VStack. Нека си представим, че в един файл работят няколко човека едновременно, като всеки един от тях попълва информацията си в различни шитове. Щом те приключат, ние трябва да обединим информацията и да направим един общ репорт. Виждала съм какви ли не варианти за решаването на този казус. Някои потребители казват, че щом получат информацията, се започва с копипействане. Често тогава ги питам, а какво се случва, ако някой промени данните или налее още редове с такива? Обичайно този въпрос предизвиква усмивки и казват, запрятаме ръкави и всичко започва от начало. Други пък хитро са решили да помолят техните колеги да пишат на едно място, но през определено количество редове. И ако празните редове приключат, първо да инсъртнат нови. Това би могло да доведе до неволно изтриване на информация и множество други проблеми. Решения с заявки и макроси са далеч по-елегантни, но пък изискват от нас много по-задълбочени познания в Excel. Red or blue? Ето какво лансираха Microsoft през пролетта на 2022 година. Функцията VStack. Синтаксисът ти е изключително лесен. Във всеки един аргумент просто трябва да маркираме областта от клетки, която искаме да съберем. За да не е необходимо обаче да премаркираме и да си спестим време, хитро би било първоначално да създадем таблици. За тях знаете, че са безкрайни, а именно, щом добавяме още данни, те автоматично се преоразмеряват. Резултатите се опресняват в реално време, което означава, че не е необходимо специално да рефрешваме за разлика от макросите и заявките. На финал, може би възникнал въпроса, а какво ще се случи, ако таблиците са с различно количество колони? Тогава функцията връща грешката NA. That was amazing.